Знаете ли, за мен са интересни културните развлечения, но сега мога много трудно да си ги позволя. Утре ще отида на Зорба Гърка. 20 лева струва билет. Какво е балет? Балет. Балет? Да. Знаеш, че ми изтръпна кръка? Така ли? Да. Сигурно. Защото те е свикнал просто. Да не получавам инсулт. Не, няма опасност. Откъде знаеш? Знам. От Карбовски йога няма да стане. Затова на това място продуцентите ме предупредиха. Не правете това вкъщи сами, защото ще си навехнете кръка като мен. Оставете опасните репортажи на нас, професионалистите. Трябва да си призная, че е много по-лесно да се сбиеш с тълпа селени от село Лобош, отколкото да правиш асани и упражнения с баба йога Лазарина. Още един път, не правете това вкъщи. Сериозно ви казвам. Значи така си говорим с Лазарина. Да. Баба? Хайде да направим някакво упражнение. Хайде. Слагаме единия крак. Слагаме единия крак така. Другия така. Другия така. И после се хващаме. Това ти можеш да си го направиш колкото си искаш няколко пъти. Аз не мога да го направя. Аз трябва от тук да прекарам тази ръка тук и така да я хвана тук. Да. Ми трябва и още една ръка. Както на мен за лотоса. Да. В началото можеш ли да го правиш това? В началото, но не бях много затруднена. Я пак го направи. Този крак тук, пред това. Да. Сега тази ръка, която е на повдигнатия крак, я завирам и се хващам. И си казва здравей сама на себе си. Да. Браво! 78 годишна. А може и така. Как? Ето така. Ступънът крак. Ступънът крак. Я да видим дали пък така не е по-лесно. После вдигаме този крак. Айде! После вдигаме и този. Нещо друго? Изморих се аз. Сериозно? Не го направих, но се изморих. Изморих се от тебе, да. Това не е такова. Интересно как... Или да направим така. Не, това... Единия крак отзад. Навеждаме се така. После така. После така. И шпагат правиш. Браво, бе! Обаче пак те питам, откъде е оптимизъм? И за какво ти е... Ще те питам така лично, за какво ти е да си йога при положение, че нямаш внуци? Знаете ли за какво? Знам колко трудно се гледа болен човек. Аз съм карала това момиче ми се малката ми да... Дъщерята, болната, в количка. Знаете ли колко е труден този момент? Ти ходиш на йога, за да не затрудниш с болестите си твоята дъщеря. Точно. Не искам да бъда в тяжест. Гледах и мъжа си на легло и знам какво е. Да. Тъй, че не бих желала, първо никога не го пожелавам. Аз ако видя някой с походката на моята някога болна дъщеря, честно ми казвам, че ми става зле. Не го пожелавам, но това е болест на младите хора. Аз вече не съм млад, така че не се притеснявам. Напротив, как така? Така ли бива да се говори пред мен? Аз тогава какво трябва да съм вече? Ми да, трябва да си малко по-отчаяна. Не ти го пожелавам, не искам. но помисли... Има и такива моменти, но бързо гледам да ги избегна. Как избягаш отчаяните моменти? С йога? С йога ходя, защото отивам при млади хора. Да. Друго е човек да смени. Имам близки, които са болни. Много е жестоко, но не ми се ходи там. Ходя, защото съм такъв човек, но... Къде ходиш? Да ги видя. В болните, да. А ти здрава ли си? Съвсем здрава. Аз съм била боледуващо дете. Още от малка. Какво? Воден плеврит, който тогава не можеха Да, е бил открият. традиционен. Много тежко. И на мен ми забраняваха да играя гимнастика. Но в гимназията аз криех тази бележка, не казвах на родителите си и започнах. И ходиш на гимнастика? И си правя гимнастика. Значи си здрава 78 годишна жена. Да. Сърцето как е? Ами днеска бях на преглед заради високото кръвно, имам прескачания, дадоха ми някакви лекарства.
Не е идеално, но в края на краищата трябва да се живее човешки, докато си жив. Трябва да се живее човешки, докато си жив. Да, точно. Ти си прекрасна баба. Трябва да се живее човешки, докато си жив. Репликата на бабата Йога, тази реплика трябва да стане да залегне като член първи на Конституцията на Република България. Живее по много начини, всеки живее за себе си, обаче докато си жив, трябва да е човешки. После и дърва да цепят върху теб, ще ти е все тая. А ето ви сега и друга философия българска. Защо ви е нужно да сте живи, след като навършите 70? Баба Йога обяснява. Колко години искаш да живееш? О, не казвам. Това е предопределено. Предопределено е, ама някои казват, примерно, не ми трябва да живея 80 години, не ми трябва да живея 90. Дори някои хора, които са по-млади, викат, че нямало и смисъл да се живее след 70. Не е така. Човек винаги нещо прави. Аз си мисля... Смисъл да живееш след 70. Разкажи ми го, за да ме запалиш. Ами, аз мисля, че съм в полза на дъщеря си. Освен това, сега вече не съм физик, мъча се да става агроном. Що? Съдиш някакви растения? Съдя, те не върват много хубаво, но аз продължавам да съдя. После ашладисвам. Ти си полезна на зеленчуците. Да. Това не е много окуражаващо за хора, които искат да живеят след 70. Много обичам от това дърво, което е някаква ябълка, ама някаква, да присъдя да стане хубава ябълка. И да имам такива. Джанките ги правя на някаква слива. Да. Защо го правиш това? Това е удоволствие. Доставяш си удоволствие. Там съм сама, защото съм далече от селище. Да. И си разговарям с птичетата, с растенията. То е интересно. При вас сигурно не е ясно. Това и аз някога като млада не съм го разбирал, но сега го разбирам. Разговорът с птичетата не е много ясен. В смисъл, не можеш да ме запалиш да ходя да разговарям с тях. След години, ако се срещнем на халвица. Затова те питам, колко години? Колко е нормално човек да живее? Колкото си иска на тебе? Има баби, които казват 90, беркия 90. Да, всички тези, които казват не ми се живее вече, когато ви стегне болестта, тичат и казват помогнете, докторе. Не е искрено. Никой не се отказва от живота Никой така. не се отказва. Не е искрена идеята, живота не е толкова важен. Нали? Това не е искрена тази идея. Да, аз така си помислих по някое време. И все пак йогата гарантира и дълголетие. Да. Ти заради това го правиш? Да. Ох, пак ме заболят, пак ми изтръпна кръка. Не знам как да седна вече. Нека и аз като теб да седна и да се мъча. Така мъчиш ли си? Не. Изпиташ ли напрежение в мускулите? Не. Аз изпитам огромно напрежение. Ама то е в началото е така. Аз ще ви кажа нещо. Нали казах вече, че оперирах крак. Ето телечетраните. 2 месеца не съм ходила на занимание. Когато отидох, аз се оплаших. Казвам, Господи, какво става с мен? Дали се промених? Тялото се промени, да. Съвсем. Особено при възрастните хора. Така престават да са подвижни ставите, че е опасно. Да се правят упражнения. Трябва да се правят. Трябва да се правят. Трябва обязателно. Какво мислиш за вечния живот? Нали знаеш, Фауст отива, продава се душата на дявола, за да получи вечен живот. Какво мислиш и за желанието съвременното на съвременните момичета? Ти си много момиче също, нали? Да. Не греша. Не. Съвременните момичета искат да запазят свежестта на кожата си и тялото си. То не е грях. Завинаги. Добре правят. Добре правят? Да. Ама те стигат до крайности, примерно този силикон, примерно. Това също е част от този стремеж. Това не е красиво. Това не е красиво. Не е редно, да. Не е редно. Защо трябва да внасяш в организъма си нещо чуждо? Силикон е някаква химическа производна и я влагаш в организъма си. Защо? Съвременното общество расте с идеята, че трябва на всяка цена да се живее вечно, да си вечно млад, да изглеждаш на 50, на 60 като кукла. Това не може да бъде. Не става, нали? И те добре знаят това. Знаеш какво правят съвременните жени? Това ще се оплача аз пък. Съвременните жени стават към 12 на обяд и отиват да пият кафе. Да, това е. След това отиват, това е 2-3 часа, после отиват на процедури, някакви масажи, някакви дежоти, които аз не ги знам какви са. И после отиват да се оправят макияж, това да си правят грим
И към 10 вечерта, 11, даже дори 12 понякога, през нощта, чак тогава излизат на купон. Така наречените журове. Ходил ли си на журове като млада? Не. Не си ходила никога на Имах купони? много строг баща. Но като студентка вече, жур, да, ходила съм. Една нова година няма да забравя в Лозенец, бяхме при колеги. Да, това е купона на живота ти. Да. Не си ходила повече на купони. Ходила съм на кино, на театър, А на купони не. на сладкарница. На сладкарница не. Ходила съм, как не. Такива купони, ето И всички си пият. студент, приятел, и когато си вземеше стипендията, ходихме и изяждахме по една паста. Така е? О, да. Малко различно живеем, да ти кажа. Не малко, много различно. Да, защото сега, примерно всеки петък, а и събота, а и през другите дни от седмицата, се събират млади хора, пият алкохол, правят групов секс. Виждаш, и те се Това събират. пък, Господи, какво е? Защо какво е? Събират се и си доставят удоволствие. Какво удоволствие е това? Животинско е приятно, сигурно. Така ли? Предполагам. Не знам. Ти Аз се мисля, срамуваш да че говоря това за тия неща. Не обичам. Не Понеже обичаш. те са много, много лични, много Чакай, в момента свои. не са лични. Аз ти говоря за групов секс. Груповия секс не е нещо лично, а напротив е споделяне на личното с някой друг. Аз точно той ти казвам, това, което аз знам, то е много лично. То няма смисъл да се Аз се споделя. те питам за твоето лично. Аз само ти разказвам как живеят хората. Това нали не е хубаво? Не мога да преценя. То едно време не е било хубаво да се използва и пеницилин. Сега всички използват пеницилин в момента. Как да преценим? Много странна философия. Отивам от положителното към отрицателното. Не, просто ти казвам, че едно време казват на Галилей, земята не е кръгла, ми е плоска. И те викат, не е хубаво да говориш, че земята е кръгла. Това Така също е вариант, не? Точно така. Това са Къде- грешките на развитието на света. Живеем по различен начин Така е. и така наречената свобода в търсенето на удоволствие и вече на младост, така наречената свобода при тебе не е имало, а при хората тия дни я имат в повече. Не, то е вярно, че не съм я имала, защото родителите ми бяха много строги. Не ми кажа, че служение девствена, примерно. Честна, както казвам. Естествено. На коя година е служение? На 24. А коя година е това, че не мога да смятам сега? Коя година е? Ще изпомниш. О, не мога. Ти си на 78, 32 година съм родена. 32 и 24, 56. Да, някъде там. 56-та година. Ти от София ли си, в принцип? Да, Ти си от тук. да. Тук не бяха ли разкрепостени вече нравите 56-та година? Нямаше ли? За някой да. За някой да. За някой да. Но аз имах един приятел и той си ми беше приятел. Извинявай за личния въпрос. Не мога да се въздържа. Имала ли си други любовници през живота си? Не, Само мъжът ти. не. Но с този колега той не ми беше любовник, а бяхме просто приятели. Да. Разделихме се и толкова. И после намери мъжа си. И след това срещна съпруга, да. И след това нищо. Нищо. Ти не си му изневерявал никога. Никога.